Какво ви събира тук? Корото. В тези ниски температури. Корото е нашия начин да се свържем с земята и с небето и да с нашите корени. И интересното е, че няма организация, няма структура. Всеки дава най-доброто от себе си. Някои танцуват, други идват с музика, трети са знамена. Имали сме всякакви мигове и с жива музика, и с малка колонка и телефон на минус 15. Въпросът е, че вече толкова рото се върти, дори когато нас не няма, защото сме 14-15 месеца все на същото място и то се върти постоянно. Такива вортекси има много, ние тук правим наши. Реално, където и да си, можеш да направиш вортекс, ако си там, наистина. Добре, тая дума вортекс в фолклора, не знам дали я има. Как се срещат старото и новото? Това имената са вторични. Хората в древността са намирали храмове за общение с небето и земята и с Бога при всяко голямо дърво, при всеки извор, при всяка планина или хълм. И това са места на силата. Може би българската дума е място на силата. Тук, от тази постоянна вибрация и това завихряне в посока обратна на часовниковата стрелка, както са планетите около Слънцето, създава и сменя енергията на това място на силата. Дали им казваме Ини Ян, Тижо и Пенда, дали им казваме плюс и минус, идеята е, че когато ние сме, всеки от нас вибрира, когато сме ръка за ръка на хорото, няма съпротивление. Една и съща вълна минава през всички и се усилва. И дава на всеки. Всеки дава от общото, но същевременно казваш, ето колко хубаво танцува. Всеки е най-доброто себе си и същевременно е част от общото. Няма шефове на хорото. Ah!